Слушаш ли внимателно? Слушам. Социалдемократите обещаха досиета на гражданите. Има ли такива? Ми аз нямам. Имаш. Ти чай, не си платил още предишния данък? Не мога да мина никой да платя данък. Не. Така, питам те. Има ли досиета на гражданите? Ми предполагам, аз не съм... Така, урегулирана ли е жилищна зона? Ми предполагам, ама аз нямам жилищна зона, защото вече не съм в столицата. А къде си? В Каменица. Значи искам да ми отговаряш на въпросите с да и не. Урегулирана ли е жилищна зона? Да. Изграден ли е път до лагера? Не. Да. Път до Сладкосел? Не съм ходил до Сладкосел, не. Има. Okay. Асфалтиран. Асфалтирани ли са улиците? Не, видимо. Фиксирана ли е валутата? Не. Напротив. Към какво е фиксирана? Към земята. А, окей. Okay. Така. Добре, значи да. Събран ли е данъка ретроактивно? Ми не, аз още не съм значи, го давал. Значи това, че ти не си плащаш данъците, не означава, че не е събран. Изпълнихме си мандата, чат. Мога да подаваме оставка буквално. Предлагам да започнем с местенето на самите карти. Ей, трябва си напълна и портфела. О, Картер, здравей. Има да ти казвам 2-3 неща набързо, ако може да. Слушам те. Относно моето отсъствие, накратко ми беше изпушил главния мозък по възможно най-лошия начин. Мамо. Затова отсъствах. А, относно там в дървото найма, ще го предоставя по-късно този месец. Жив и здрав. Промени си табелката само до кога ще го платиш. Да, не съм да. Те изгонил, както виждаш. Няма проблеми. Да, благодаря за което. Какво става, Селена? Здравей. Расте ли бубата? Знам, че ти... Еми, расте, ама настрани малко. Слушай сега, знам, че си екстремно заед в живота и с така работата свързана с САЩ столица, но може ли да те помоля в 21-я ден на днешния месец на закрити врата, аз, ти и Авия да поговорим за нещо от изключителна важност, даже бих нарекла за националната сигурност. Ако е свързано с... она карамелка, абсолютно игнорираме я, все едно не съществува, наистина. Постъпката е абсолютно в противовес с Божиите заповеди, като заключение да се ебе. Аз съм абсолютно съгласен с това твое становище, но трябва да обсъдим едно друго нещо, което пак касае националната сигурност. Косвен участник е Белка Карамелка, но пак казвам, Белка, тя няма да Белка, Миша Белка. Абсолютно. Удобно ли е да те видим 21-я ден на днешния месец? Се. Горе при закрити врата на скъпото. Добре. Добре, ще предам на Азия. Еми, там където са консулите, шефчетата. Общината, добре, разбрахме се. Добре, благодаря ти. Нав, само последно преди да тръгнеш, той ръчнорезът е казал за някаква защитна стена на летка. Да, ама няма смисъл да правим. Добре, колите остават? Какви коли, бе? Наблюдателни. Не ни трябва наблюдателни коли, с тия глупости, бе. Погледни колко е красиво, защо да го разваляме. Няма нужда от такива работи, спука. Цивилизовани хора сме, дори еленорците. Грам не ми се играе с фейлъри, няма да ви лъжа. Никакъв толеранс към фейл ролплея. А, здрасти. Какво става сега? Навка, трябваше ни много спешно още от миналия месец. А, добре. Елата у нас? Нав, само след това ела към към картографите. Готова ли е? Добре, ще дойда. Да, добре. Какво става сега? Миналия месец, по едно време, когато Спиди вече си беше легнал, дойдоха, малко след погребението мисля, че беше, дойдоха доста хора от Еленория, заедно с консула. А, и Белка, и Белка. А да си ебат майката, аз с тях отказвам да комуникирам. Да, аз просто да кажа какво става миналия месец, защото после я заспах. Въобще не ме интересува, смисъл, аз с тези хора комуникация няма да имам. Отказвам. Щом те отказват да комуникират, аз отказвам да комуникирам с тях. Да ходят да си жуват там SMP-то и да си ебат майката. В смисъл тъгадък-тък. Е така майка им, разбираш ли? Да го духат. А то какво е станало, защото аз след това заспах и... Какво е станало? В смисъл, въобще не е за тук да ти разправям. Като заключение, помярите от Еленория, сестра им, разбираш ли? Аха. Няма аха. В смисъл, как да ти го обясня? Ние правим неща за тях. Ние правим неща за тях. Оставяме те да си правят техните неща. Ние отиваме, за да правим още неща за тях и те отказват да комуникират. Значи да си седат там по двама човека и да си яват майката. Да, шанс ли ни ти дават? Ама... Не. Не, че не ми дават на мен шанс. Ние отиваме 15 човека при тях
И те са там 8-9 човека. И не дават шанс на събитията. Защото са малоумни. Трябва да бъдат челастрени, разбираш ли? За такива неща става въпрос. Да, разбрах. И все пак историята е кратка, ще кажа набързо. Добре. Идват там еленорците с консула им и викат, ние тук щяхме да подписваме мирен договор, ние затова дойдохме, обаче Нав и е написал някакъв документ, който Спиди е подписал за... Ема те няма как да го знаят, че аз съм написал документа и Спиди го е подписал. Да, дори не искам да го коментирам. Защото истината е, че аз отидох при Спиди, казах му напиши този документ, за да го предам на консула. Отидох, намерих Белка, казах го само на нея, след което отидохме при Спиди. Спиди осра първо, той поста там е осра как си трябва, ама не го вина него, защото толкова си може. Обаче след това, някак си магически, въпреки че беше осрано цялото нещо, Белка знаеше всичко. Така че не желая да коментирам въобще. В смисъл, толкова си могат. Не заслужават. Не заслужават. Да. Мога ли така за първата идея, която ми беше? И секунда само да довърша. И ми казаха да подписам някакъв мирен договор, викам няма как да стане. И те ми казаха, ти нещо против ли си? И аз им казах, всяка жалба да си знае Гела. Значи, според мен е най-доброто нещо, което мога да направиш, е да ги събереш женичките и да им кажеш няколко приказки. Защото ние се опитваме да оправим бакиите на тяхната некадърна управа. Защото ти много добре знаеш как нема никой Еленория и как си седат и си строят къщички и се чуват кой кръчол да си го сложат. И са пръснати. И некадърната им управа не мога да ги събере. И се събират само нещо като става. И да. Не е адекватно. Като отидем да правим нещо, човек, ние отиваме с пръчки. Разбираш ли? Отиваме 15 човека с пръчки, акимбо пръчки, а една в лявата ръка, една в дясната ръка. И те първо въобще не желая да коментирам те как ни чакат на конете с броните и не желая да коментирам. А те са подготвили? Не, те са подготвени, защото, как да ти го обясня, неутрално добрата Белка, която забърква тези интриги, има хаотично добър приятел. Добър приятел, който го играе Картица. Сега, как става това нещо? Първо не знам. И не желая въобще да си го обясняваме така. И затова съм и много сърдит. В смисъл, аз наистина не желая да имам никакви интеракции с тях. Опитвам се да оправям проблемите, които те създават. Във вътрешните им проблеми, които те създават. Защото след това на мене ми реват. Ама той консул нашият не прави нищо, нашия консул е малоумен, а аз не искам да хода в столицата заради консула. Всеки божи ден ми изпращат яребици. Може да плащаш с копия на валутата им. Чучумиги, бе, човек. Чучулиги. Това връбчето с рокчето. Ама няма да е интересно, трябва да ги стегнем. Ама как да ги стегнеш? Смисъл, аз не искам да ги натегаме по чучулигата, разбираш ли? Смисъл, искам тук да си се оправим с тези проблеми. Те не могат, те не разбират. А в Дъндито има ултимативна вяра. Просто му е лека ръката, не може да се справи. Просто не е неговото. Разочароващо, но... Толкова си може. Не е вярно! Макар че ако си отварял аналите на историята и си чел историческите книги, чел ли си за битката в Дончовци? Да. Същата мизерия е било. Не, ми да. И не са си взели полука. Не знам вече как да се работи. Ми, ако те имат някои желания да им... Не, ти им даваш Белка, ляп, те Белка, да Белка, където я вида, бам-бам, стрели в главата и... Е, така, разбираш ли? Стрели в главата директно. Умри с смърт. Те много се обидиха, като им казах всяка жаба да си знае Гела. Ама смятам, че е най-правилно. А те са невменяеми, бе, то не може така, бе. За какво имаш толкова много книги? Нямаш и портфел. Точно това прехвърлям. Нещо друго има ли сега? Ако искаш мога да ми ги доведеш на мен. Не, това исках да питам и как ще процедирам. Ще ги посекат и ще трябва да майката. Нищо няма да процедирам с тях повече. Заклевам се, смисъл. Докато не им дойде къл в главата, няма да си мръдна пръста в тяхна полза. И при какви обстоятелства им помагаме? Ема, то по принцип всяко действие, което съм правил някога е било с цел и те да са добре. Не знам как да ти го обясня. Никога не съм правил нещо против тях. Да, съгласен съм. Както и да, имам супер нова работа. Да, айде. Случайно някой от вас да има един, понеже аз никога не съм можел да боравя с меч.
Вчера. Кулминацията е. Ние сме в Еленория, нали? И излиза някакъв микропенис. Най-отпред. И вика, предизвиквам те на дуел. Човек, аз съм политик, първо и второ, аз дори не мога да боравя с такива оръжия, дето ги държа за близък бой. Он предизвиквам те на дуел, от тебе той е страх, че... Толкова си могат, много, много тъжна работа. Та неко има ли меч за светещо мастило? Да ходя да посъбера малко. Не искаш, ето. Много ти благодаря. Ще ти го върна като събера мастило за да оправя картографията. Здравейна. Здрасти, сенатор. Искам да купувам едни земи. Да те попитам, възможно ли е да съберем опитата? Не трябва ли да го правиш с дюк? Ти си сенатора, нали? Да, аз съм сенатор. Ти отговаряш за това. За разрешенията за строеж. Да. Добре, дай да видим. Иди да говориш с Спиди. Те са 16.49 и освен 16.49 са 16.51, 52, 53, 54 и 55. 16, ох, трябва да си ги запиша, okay. Пък не мога. Така? На коя улица са, ще ги хвана? На Моргана, Капитан Корал и Залез. На всичките? Еми да, те са тези крайморските. Крайбрежните на... Добре, ще ги видя. Да. Моргана, Капитан Корал и Залез. Я сега да видим. Къде трябва да разкрием море? Еба, колко много от морето е разкрито. Бункърс, между другото. Мале, колко много от морето е разкрито. Доволен съм. Те шейдери къртат. Ма това не са шейдери. Заеби шейдерите. В смисъл, виж без шейдери как изглежда. В смисъл, дори без шейдери е инсейн. Шейдерите му придават малко сас. Обаче, човек... И без шейдери е бункърс. Мале, колко е файско. Колко е красиво. Това само като го гледате, тоя свят е... И ви става хубаво. Ей, чакай, че искам малко се замисли. Няма проблем. Е, сега тук почваме. Ай, тук не съм пипал нищо. Да. След тунела. Между другото, стени от дясно на първия тунел. Как са според тебе? Супер са. Наистина е супер. Нищо повече не е. Е, тук някой е добавил детайл. Да, Томова. Е, супер. Аз много е добре тук. Не съм работил от 2 месеца. Верно. Да, аз го оставих така преди 2 месеца. Тук отляво отясно предполагам, че се сложат тия пак дървени работи. Да бе, виж, те са им направени рамена. Не, той идеята е, че тук трябва да се асфалтира това, тромбованото. Тромбовано е просто да разтапе снега. Гледай, тук всичко е стераформено. И дърветата също тук, да. Между тях. Ема не бе, те много хора се включиха в тук процеса. Тук може да не е метър надолу, може да направиш цялото. Ами мислех си го, обаче трябва да се прави насип насякъде, нека е така. Да. Ти мани, аз се занимавах тук с един насип, направо ужас беше. Да. Ето знам, тук по билото, виж тук си е насип. Да, ама виж тук си е насипано всичко. Къде минаваш стария път си е насипано. Тук виждам дълбнатината. Да. Тук обаче си височко. Не е асфалтирано, това ти е основата. Виж какъв хубав виадукт. Не като еленорските. О, с тия подпорни стени, не стени, а колони. Колони, да. През 10 метра. И виж тук виадукта ти е целият габарит с рамената. То е 5. 4 на платно са го направо. Не бе, то е само едно платно, целият топ, ако трябва да се прави двоен, то ще си е мехта. Да, тук отстрани. Да бе, за рамената. И от тук почва кошмарната част. До тук сме стигнали. Това ти е кошмарната. Слизанката. Ух. Ти за колко звезди си го? За 3 звезди? За 3, да. И сме до тук за сега. А то докъде? Откъде трябва мине по-точно? Трябва да слезе долу и... Ми, идеята е, гледай сега. Общо взето да стигне до тук и от тук да продължи да слиза на 25% надължен наклон. Общо взето се надяваме някъде до реката да слезе и оттам, като слезе до реката, си продължава по стария габарит. Ти не го виждаш тук, аз го виждам. Видях тук, да. Там как минава. Долу под скалата. Нямаше ли да е по-добре просто да го завъртите пътя по билото там? Между другото, мислехме да минем по платото, но няма да стане добре. Защото твърде много се отклоняват хората от пътя. Няма да го ползват. А тук отклоняванката ти е 20 метра. Виж, може да го направите виадукт или не се занимава. А то пък и диагонален. Не бе, то зависи до къде слезем. Значи като видим до къде слизаме, ще го преценим. Иначе да, тук направо може да се направи. Ма, ако защото слезем тук, ако трябва да го сваляш, да го вдигаш.
Ма не, виж, то не е едно. Защото като го погледнеш планетата, тя е 40 на метра. 40 по 4, тя е някъде около 160. Би трябвало да го имаме, би трябвало тук по склона да можем да го следваме. Просто... Доста време вложихме, нали, по това да се направи тази отсечка и никой не му се занимаваше нататък. Ще продължим. Да, то вие кои го правите? Ми помогнаха много, значи сега ще ти кажа. Томова, Данте, имаше една, сега забравям, Фоксито. А, Фоксито, да. Тя. Да. Озеленяването е много добре. Но значително по-добре така, отколкото беше. О, ти мани с тия тъпкани да знаеш по снега, а, ома. Е, да, спестяваме много време тук. Спестяваме много време. Ако искаш, моя мен, сякам се откосело да видиш там пътя. Трябва, всеки ме дърпа за нещо, ама пък да, тук верно ще трябва да се направи насип, ще му ева майката. Не изглежда добре да ева. Ще си поиграя, ще му направя насип. Няма как. Ами, ще трябва, да. Ще трябва. Е, то е за колко? За 15? За 20-30 метра? Да, не е голяма драма. Ма то... Променя се доста нивелацията в интерес на истината. О, ти виждам се отсел какъв голям насип направихме направо. Ужас. Сигурен ли си, ако сте правили голям насип, че не е било за виадукт? Виж, това може, че също не виси във въздуха. Я? Yeah? А, да. Фанато е. А, то само от една страна ли е фанато? И от двете бе как? Я? Yeah? А, да, верно. Аз не виждам от другата страна колоната просто. Я, yeah, да. Е такова 10 метров тунелче. Мост. Ми да, трябва си, над вода минава, не мога да го запушиш, това трябва да върват рибите. Е, така е, да, така е. Те, ай, Лахо помагаше, да. Който слах? Се го забравям него. Е, нещо, здраве да. Един цоцъл. И сега какво имаш в тудулиста още да правиш, освен пътя да го вършиш до лагера? Абе, ти се баш, ама всички неща, които обещахме, ги направихме. За половин мандат. Извинявам се. Чакай, бе, не трябваше ли? Мандата не приключваше ли този месец? Да, след 7 месеца. Не, бе, 14 месеца е мандата. А. Ти се баш, ама направихме всичко. Той е томовата си. Аз сега ще хода да взема разрешителни за строежи в Сладкоселче. Станах. Ай. Станах набързо, без да искам един кмет там. Ужас ми, те всички умряха. Мани, предишния кмет бил 10 месеца. 10 часа. Еми да. Пътя. И сега тук с... Всички съм говорил само с адмирала, трябва да този документ да го оправя най-после направо. Еми, трябва да. Тази бюрокрация, слеша, ама да. Добре, бягам аз. Добре, хайде, аз ти имам самоля. Разбържам, че ги бях по-опизвам. Търговец ли дочух? Да. Имаш ли кеш, ноу кеш? Не бих казал, защото аз имам изключително дефицитни стоки, които не желая и не мога да продам. По принцип, водя проучване, обиколих голяма част на населените места и горе-долу ме интересува всяко от населените места, кое е нещо, което най-много се нуждае. Човек, говорят и за тонове недарак. Недарак брикове. Червени недър брикове. Дърва от... Не знаеш. Ако някой искаш да ги купиш, продам ги стотинки на левчето, разбираш. Ясно. Кого търся? Nothing Quizo. Не се запозна. Приятно ми е. Намери ли пътя? Аз ли? Да, всичко е наред. Прави съм просто няколко продажби, имам изобщо да изключих къде беше от косел и да. Не се притеснявай. Айде, латкото. И... Мога се бъде като... А, има ли някой много добър търговец тук, бе? Много добър? Няма, аз съм търговец. Имам едни стоки... Търговец. Така, значи имам едни стоки, които искам да разкеша. Дефицитни стоки. Изключително редки стоки. Строителите ще убиват за тях. Готов съм да ги разкеша на едро на много добра цена. Значи, говоря ви за неща от подземия. Колби, които като ги щупиш, ефектът остава на земята. Говоря ви за тонове, камък от недъра, тухли от недъра, червени тухли от недъра, дървета от недъра. Дефицитни стоки. Камъните, тухлите и тези неща мога да ги взема. Не, искам да разкеша всичко заедно. Разкешвам всичко за стотинки на левчето. Половин тон златни блокове, половин тон диамантани блокове, дам всичко. Има дискове, какво ли не? Ще му забравяме да ги разкешим. Добре, ако ви е интересно, в Столипиново. Можете да отидете в апартамента ми да огледате само нощното ми шкафче на еровете. Останалите неща може да огледате. Те са... Веднага ще разберете кои са барелите с дефицитни стоки. Добре. Окей. Нав? Йо. Моля ли скунда? Да. Добре, ма. Мисля по въпроса как се скарат телени.
по друг начин, т.е. мисля да направим някакви задачи, които да се решават, няма, нали, които да се вършат. Няма смисъл, виж, буквално няма смисъл. Остави хората да работят каквото искат и да се самоотчитат. А когато на нас ни трябва нещо, го събираме под формата на данък. Гениално е. По този начин хората са продуктивни. Замисли се. Хората са продуктивни, защото правят каквото искат, плащат им се, купуват си земя, която си застрояват, а когато на държавата и трябва нещо, го събира като данък. Купи стора само, че на Елинора е тук, не знам какво прави. Да, окей, добре. Аз те разбирам, въпросът е, че на 7 месеца, ако получават един път заплащане, не знам колко е рентабилно. Еми, да работят повече. Затова Мирабел е отговорна за това нещо, защото тя може да следи и да прецени. Как е честно. И ако някой има претенции, може да съди държавата. Окей, добре, ясно. Разбрах. И ще се извикат произволни хора, ще се питат каква работа са свършили, колко им е платено, да видим дали има консистентност. Буквално няма нужда да... Буквално няма нужда от нищо повече. Бартерна икономика плюс фиксирана валута плюс твърд данък е точно това, което ни трябва. Да, окей, гражданите да, получават свободата да работят и да правят каквото искат, за което им се плаща. И в замяна на това, в замяна на тази свобода, която държавата им дава, просто трябва да свършат малко работа за държавата под формата на данък. И по този начин всеки върши малка част от своята работа и няма нужда един човек да се гърби много. Окей, добре. И мойка. Да. Добре. Също разбрах нещо, че си говорил... Кой ми го каза? Нали си ходил в Еленория? Какво е станало там целия филм? Аз не съм... Е, не. Очевидно, нали, когато се... издъни цялата работа, дали сме ходили в Еленория или не, няма значение. Не мога да говоря по въпроса, не желая, благодаря. Просто Еленория са една сбирщина шлака. Да. Да? След малко тръгваме с нещата ти. С кои неща? Те, с които трябва да разкажеш. Ще ги вземете ли? Да. Да. За половин тон златни блокове, половин тон диамантни блокове. Еми, ние ще учим до Еленория да пробваме да ги продадем там. В смисъл? Ще ги пробваме да ги продадем на ковачите на... Ама те не са ваши неща, че да ги продавате. И после ще ти дадем нещата. Не, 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 обратно. Аз няма да ви ги дам на консигнация. Разбрах. Кога разбра, ле? Смисъл, не сме говорили. Затова ви ги дам толкова... Вие видяхте ли ги? Видяхте ли колко яки работа има? Да. Да, видяхме ги. Не мислихме, че ги даваш да ги продадем после да ти... Не, купете ги, за да ги продадете. Добре. Значи, аз поемам риска да се нахендра и да ги дам ефтино, вие поемате търговския риск, нали? Затова сте търговци. Да, така беше. А, така. Знам колко ефтино бих казал, че това. Добре, ако ви е скъпо, предложете ви контроферта. А какво продаваш? Ева да видиш. Ти търговец ли си? Не, ама ми интересува. Значи по-добре да не знаеш. Дефицитни стоки, редки дефицитни стоки. Ако ти предложа 15 диаманта, 20 злато, като говорим о блокове. Блокове? Да. Чай да помисля какво ще си запаза. Ела да видим дали ще се съгласиш. Така, значи от тук нищо. Така, всичко тук се дава. Всичко тук се дава. Това са основните строителни материали. Плюс тук има още малко недарък, той се дава. Я да видим сега, тук не са тези работи. А от тук, без долния ред. Сега ще видя какво бих искал да запаза. Момент, това са регистри. Това очевидно не са дефицитни стоки. Искам да запазя един такъв диск, искам да запазя този диск. Бо. Те книги не ви трябват. Така, ако така сте съгласни, си стискаме ръцата. Значи с този съндък и с тези. Да, без най-долния реч, защото това са първите ми брони и първата ми кирка. Да, разбирам те. Плюс този барел. Задните ябълки. Да бе, влизат в цената. И този барел горе. Плюс е това. Значи 15 на 20. 15 диамантени блока. 20 златни блока. Стискаме си ръцата. Окей, само да видя какви са ни ресурсите. Добре. Оставете ги направо в нощното ни шкафче, моля. Добре. Добре, ага, Дани. Щом за тях е окей и за мен е окей. Мене целта ми не е да преба никого. Нека да има ролплей. Искам само да има ролплей. Плюс това те са търговци. В правото си са да се пазарят. И е хубаво това. Това е хубав ролплей. Даже може да им добавя още някакви интересни работи. Я да видим. Какво става форум? Моля да го пръсте, бе. Слушам. Първо търся на кой си дам данъка. Не мога да намеря Мирабел втори месец. Миналия месец беше тук, изпуснали сте се. Друго нещо, имам информация, ти дам, но ми се иска да се ме говорим. Първо. Чай секунда.
да не кажеш нещо. Слушаш ли внимателно? Слушам. Социал-демократите обещаха досиета на гражданите. Има ли такива? Ми, аз нямам. Имаш. Ти, чай, не си платил още предишния данък? Не мога да мина никой да платя данък. Не. Така, питам те. Има ли досиета на гражданите? Ми, предполагам, аз не съм... Така, урегулирана ли е жилищна зона? Ми, предполагам, ама аз нямам жилищна зона, защото вече не съм в столицата. А къде си? В Каменица. Значи искам да ми отговаряш на въпросите с да и не. Урегулирана ли е жилищна зона? Да. Изграден ли е път до лагера? Не. Да. До лагера на моста? Да. Еми аз последния път, къде бях миналия месец, нямаше път. Иди тоя месец. Дупки. Път до Сладкосел? Не съм ходил до Сладкосел, не. Има. Okay. Асфалтиран. Асфалтирани ли са улиците? Не, видимо. Фиксирана ли е валутата? Не. Напротив. Към какво е фиксирана? Към земята. А, окей. Така. Това значи да. Събран ли е данъка ретроактивно? Ми не, аз още не съм значи, го давал. Значи това, че ти не си плащаш данъците, не означава, че не е събран. Така, създадена ли е хазна? Да, това знам. Платено ли е на всеки гражданин? Не, аз не ми е платено нищо. Защото ти си тъп. Платено е на всеки гражданин. Така, направена ли е политика за броя на селата и за броя на гражданите в селата? И да. Създадена ли е данъчна политика за селата? Ми, тук не съм наясно. Създадена е. Назначен ли е нов генерал? Ми не, Гарет, последния път като чух хората се оплакват, че не се буди. Да, защото му изгърмя главния мозък, това е разбираемо, затова мандата е толкова дълъг. Така. Гилдията функционира ли? Назначен ли е майстор на гилдията? Трябва да видим картата. Ми... Да. Да. Okay. Търсим... В крайна сметка, всеки гражданин има ли лична карта? И аз се свържи... Аз нямам. Значи това е твой проблем, гражданите имат. Мисълта ми е, че обещанията, които социал-демократите направиха, са изпълнени. Чули бе? Искали ли да за половин мандат? Да може Фонзи да видим нещо там. Аз какво съм казал сега? Е, че тя е тук картографията. Да бе, да я види. Тя е тук. Да, да, ама... Да заповядам. Фонзи не е от най-точните хора. Къде отида? Заминаха нататъка. Търсили картографията да видят нещо на картата, някаква земя, която търсили, не знам си. Да. Пък аз много трудно вярвам на хората с такива думи. Добре, айде да ходим на състезание. Разбрах, че сме се разминали три пъти, докато сме търсили. Изпълнихме си мандата, чат. Мога да подаваме оставка буквално. Мирабел ще бъде иска. Ай, Селяна да сте виждали? А, не. Да, по-рано. Мирабел будна ли? Фермите аз се видях. Фермите, добре, ще потърся, благодаря. А, нав. Да. Мирабел случайно да е будна. Няма идея. Не съм я засичал, аз се върнах от картография. Добре, оказа се. Нав. Закъснявам за среща. Много спешно. Закъснявам много е спешно, за среща. Изключително спешно е. Слушам те. Ела, много е важно. В момента сме в много военна криза. А въобще не ме интересува. Виж, да го духат Еленория. И изрично забранявам каквато и да е интеракция с Еленория. Да го духат. Ама ние отидахме и говорихме с тях. И сме във военна криза. Значи няма да говорите с тия, бе. Така. Кажи спиди. Ами, до 22 месец трябва да стим да им кажем, защото искат екстрадацията. Аз им казах, че... Каква екстрадация? Искат да съдят. Какво? Иска да те съдят. Мен ли? Да, като водач на някаква група. Я чай малко. Денев, я ми викни та, консула на Еленория в Гълъба. Не, отивам да се оправя в Гълъба с тях. Селена, не мога да те намера. Спешна мисля, имаме. А, добре, действайте. Я викнете го тоа. Консула на... Викам го, викам 6 секунда. Смисъл, те хора не са ли неясно, че като има някаква фейл ролплей ситуация, от нея не мога да проистече никакъв ролплей. Ми, явно не са. Еми, ще е хубаво да им го обясните. Защото не могат да пребват постата и след това да искат някакъв ролплей от това нещо. Къде избега Селена пак, бе? Тук е. А? Тук сме. Значи, кажи на всички, че нищо не се е случило миналия месец. Нищо. Заради то сега техни. Сега да ходя или? Да не питам какво се случило миналия месец. Къде ще говорим, Селена? Горе на скъпто. Айде. Чакам те в партийния офис. Окей, що ги мразят? Не бе, не ги мразим. Просто мега тъпо фейлнаха вчера един ролплей, дето се подготвя адски много време, което инвалидизира целият труд на всички хора, които са участвали в тази ролплей ситуация. Която ролплей ситуация се случва, за да адресира малкото количество хора от Еленория, които играят напоследък. И еленорците преебаха ситуацията. И като се прееве някаква ситуация, е фейл ролплей. И тях ги викаха и в Дискорд да говорят, и картицата викаха в Дискорд, и
Белка викаха в Дискорд и Консула викаха в Дискорд дъндито, на когото съм мега фен между другото. Obviously е фейл ролплей. Не за фейл RP не наказваме хора. Макар в този случай може би трябваше. Добър вечер, Nothing Fizzo. Добър вечер, Селяна Пачева. Шопова. Шопова. Слушам. Това е Авия Манджарова, моя съдружик в почти всички живот. Разно добри. В какъв живот? Има да говорим нещо много важно за теб, прямо създавата си ситуация. Каква е ситуация? За което ще помоля. Да глътнеш хапче за привидение. Това е много важно и става въпрос за... Разбирам. Ефекта на хапчето изтича. Добре, да. Айде, момиче. И ние вършим работа. Благодаря за информацията, беше изключително полезно. Имате пълен карт-бланш да действате по плана, но при моите условия. Да. А ещем това я става, те са съгласни. Аз само да питам за мърчанта. Добър ден. Добър ден. А тук няма ли една? Отзад е. Паркинга за коне. Ето даже си има табел. Виж тук между другото има кладенец на късмета. Ева, защаваш така, хвърляш един диамант и 7 месеца добър късмет. Виж, ела долу да виж. Виж кой има долу. Тон. Ева, за нужда от ковашките ти услуги. Чакай, да, първо разгледай магазина. Е, тук напред. Почта ето там е голямото. Така. Виж вътре. Тук са готовите неща. Така. Това ми е най-скъпото. Защото е самопоправяне. Кирката и този меч. Да, са ми най-скъпите. Диаманти не мога ли ги купа? Не, само пелен. Ааа, направили сме валута, която има стойност доволно. Вече имам 5 човека, които си купиха нещо. Най-често бутушки, защото са най-ефтини. Даже няма вече бутушки. Добре, а мога ли да ми изкуеш някакви работи? Да. Това ще бъде ли достатъчно за две брадви и две лопати? Да, само май седам. Меден рудник от Кривара. Золофил. 900 фелина, 700 фелина за цял сет. Хубавото лъкле това. То последно да сте виждали мърчо. Готови са. Много благодаря. Ресто нямам. Лека и успешна вечер. Еде, мерси. Да докараш някой клиент? Ще докарам за процент, яко. Много хора в Еленория за 11 часа и ето, аз съм щастлив, че най-накрая нашите действия дават резултат. Макар и не по начина, по който искахме, но в крайна сметка целта оправдава средствата в много ситуации. Че да, плащате добре за моста, ей! Абе, тише, бе! Той не е готов. На 9-тия месец съм го правил, ще е готов този. Нафти данъка ли ще плащаш? Идвам да плата данък и да отчита работа. Аз имам и с него и друга работа да върша. И аз отчитам данък, такова с работа. Добре, има ли вариант, примерно, да ви го донеса малко по-късно този месец или другия? Кое? Кинтите. За моста? Аха. Да, нямам проблема. Ма той не е готов. Ще е готов до края на този месец, другия. Не е толкова. Ако утре, т.е. другия месец, като се събудя около 21-22 ден е готов, се нареждате тук в редичка. Ще бъде напълно готов. Айде да видим. Лахо. Правил съм колони до 9-я месец този ден, ей. 9-я месец. 9-я ден този месец. Добре. Правиш ли бодове? Лахо, слушай са. Така. Слушаш ли внимателно? Навче. Поглеждаш наляво. Има една врата там. Зад нея има още една врата. Отваряш и двете врати и минаваш през тях. Слизаш точно 10 стъпала и пред теб има една врата. Отваряш тази врата и я затваряш зад себе си. Правиш една крачка и се обръщаш наляво. Пипаш трева и се връщаш. Веднага. Давай. Съжалявам да не слушам хора, които не си платили данъка. Той сега ще правиш ли бунт? Искам да питам. Нали щеш да правиш бунт? Първото си демещи, харесва ли ти? Разбираме се така, ако другия месец е готов моста, ще ви ги платим другия месец. При завършването на моста ще има такива. Побутва към наркомания. Не. Има ли сделка? Да, ама за работата, дето... Може ли просто ги провериш сега? Сме свършили. Да. За столицата, не за каменца. Направихме... Платихте ли си данъка? Ти какво платежаваш? Аз го качих горе, да. Да. Вероника, ти не си ли го плати този месец? Значи 6-та ставка. Или бъркам? 6-та ставка, да. Айде, 4 диаманта не покъдете, майте се губят. Мисля, че ако не се лъжа... И това ли трябваше? Секунда.
Да. Не, не, говорим за нови неща. А. Е, бах ти данъците в тази държава. Дева, тия социал-демократи, дева, много данък обагат, дева. Деби, скапаните социал-демократи, деби. Комунисти! Как ще ми дигнат максималния осигурителен доход? Ще откача с тия. Лахо, ти ко търсиш там? Чакам навката. Подслушваш? Ама аз имам ли ще разговор да водя с него? А, извинявайте, няма да ви гледам. Но благодаря. Така. А, така, имаш 5 документа за подпечатване от при мене. Добре. Само, че ми трябва твоя подпис. Добре. Изба ли ти в повече тази работа? Ми, работата не на моменти хората ме напрягат прекалено много. Така е работата с хора. На последната? Да, на последната страница. Те, не толкова хората, колкото като дойде Армани и като почне да мрънка за щял и не щял и да ми надува главата с глупости. Ето ти копят от това. Тъй, относно някои неща искам да говоря с теб, но то е за заплащането. Така. За моста. На всички твърда цена или пак който е направил? За големия или за бакърения? За големия. Да, дай им по... Колко мислиш да им дадеш за това конкретно? Е, това е, че я самата се чудя. Значи, те като дойдат и като си платят данъка хората, ти казват цялата работа, която са свършили последните 7 месеца, нали така? Да, така го говорим. И на база на това ти преценяваш, вече съвсем свободно, без да си ограничена в пакети, колко пари им се дължат. Mm-hmm. Окей, добре. Прецени. Добре. Другото предполагам, че се облагам, а все пак да те питам това. Библиотеката си се облага на данъци, нали? Е, смисъл, дига ти ставката се на него. Да. Това ми беше мисълта. И то другото го говорих вече и с Дюк за имотче. Добре. Да отчета ли това работа си направил? Кажи. Спомогнах и съблюдах изпълнението на абсолютно всяко едно обещание, което социал-демократите дадоха на изборите и в предизборната си кампания. Построих около 75% от Бакарения мост и построих около 55% от продължението на пътя след Бакарения мост към Еленория. Всичко останало е част на дейност. И спа 3 месеца. Кога го свърши това, бе, човек? Епа. Бързак си ти. Петилетката за 3 дена. Знам. Ей, седвам. Аз честно казано, ме беше малко срам да кажа, защото ми се струва много малко. А другите наистина са свършили изключително никаква работа в сравнение с това, което ти си направил. Буквално. Защо на част от играчите имената се вижда двойни бъки? Ако някой не им каже да правят нещо, нищо не правят. Равно погледнато, фелините не са ли безполезни, щом всичко е в диаманти? Не, защото валутата е измислена адекватно и има нещо, което и придава стойност. Валутата е обезпечена. За имотите да си удържам от заплатата ти или ще ми платиш по-смо? Заплатата ми покрива ли имотите? Меко казано. Мисля, имотите ти са на стойност 416 фелина. Върно? Да. Бах ти якото. А ти си върши смисъл, заплатата ти покрива... минимум 5 пъти и половина. Че, колко ми е заплатата за тази никаква работа, дето съм свършил? Човек, ти ако знаеш другите, какво са свършили, ще се изсмееш. Мисля, ти от всичките, от партията ти, ти си свършил най-много работа. Ба, е, удръж ги, да, моля. Дюк спи много дълго време, спи и му връщам документи по 300 пъти, защото не са правилни. Ти аристократ ли си, Мирабел? Да, по принцип. Мисля, че е време да направиш партия. Не. Не. Аз съм първо библиотекар, после аристократ. Ясно. Аз съм първо картограф, но си имам партия. И нито съм консул, нито съм сенатор, нито съм съдия. Е, само диктатор. Кой как се уреди? Да, до Боже, не е казал, че не може. Така е. А на себе си плащаш ли си добре? Плащам си. Браво. Ти най-много трябва да получаваш. Удържа си, нали? Да. Много благодаря. Има ли някоя банкнота, която ти бяга? В смисъл? Не. За сега се оправят парите. Въртат се в обращение. Да, всичко си е такова. Армани купи сигурно 5 или 6 имота. Тоест, искаш да ми кажеш, че финансовата система, която измислихме, всъщност работи? Да. Много добре. Няма да лъжа, може да саботирам по някакъв начин, но мисля, че един филин за жилисна зона е твърде малко. Да. Дава им също право да купува твърде много земя. Според мен плащаш твърде много. Според мен не бива да се плаща като
в началото. Трябва да намалява плащането. Аз така ли, че съм решила, че първото плащане ще е голямо, после ще намаля просто. Добре. Ти си вършиш работата по-добре, отколкото трябва. Да. Много благодаря за топлите думи. Стара се да правя всичко в името на Фелендър. Ай сега... И да го духа теленовците. Ме чака много, много сладка задача, нямам търпение. Отивам да изпиша конституцията на табели. Яша. На табели? Да. Наел съм Роза, не Роза. Лора Томова. И това момичето, как се казваше? Вероника Бодега? Не, другата. Фокси. Да, Фокси. Направят там залата долу, където е лазера. И ще изпиша конституцията, наказателния кодекс, всички вътрешни процеси, кое как се прави, така че всеки нов гражданин като дойде, да отиде и да види как е. Ама аз видях, че Лора и Вероника ги правят, не Фокс. А, може и Вероника. Може, аз да съм объркал. Добре. Много благодаря за отделеното време. Моля. До нови срещи. И аз благодаря. Какво става, Либе? Чиче. Трябва да говорим с тебе. Навка. Добре. Хайде да говорим. Моето време дойде. За какво бе? Още живот има в тебе, ме. Не вярвам. Щом трябва да говорим? Готов съм. Много хубавото и, ме. Готов съм. Така. Понеже търговците искаме да се отвориме заложна къща, то какво се води, ме? Искаме да е до казиното. Еми, какви се опитате до казиното? Трябва да е търговия. Че тук пише? Какво е това? Какво? Там пише геодезия. Кое е това геодезия? Ми, това е за строителите, да си направят геодезия. Може да го преместиш само наляво? Не, не. Искаме сме баяш до казиното. Вижте, по принцип, ако има някой строител измежду вас, може да го купите за геодезия. Да трябва да сложиме за лъжка. Ими, да дублира. Добре, друго навка. Ох. Другия месец организираме покер турнир. Искаш ли да участваш? Не, благодаря. Що бе? 25 диаманта е входа. Nothing Quiz играе само Омаха. Ооо, значи той са малките пишки. Добре, слушай сега, друго нещо. И ходил ли си в казиното сега? Не, разбира се. Добре, слушай сега. Ако отидеш и кажеш промо код LIVERFORUM и ти дадат една безплатна вратка за 5 диаманта. Нали знаеш, чува ли си за афилиет маркет? Но... Да. Но. Да си виждал Мирабел? Да, беше до старата карта. Ама няма я в момента там. А, странна работа. До старата карта. Добре, ти ми трябваш всъщност за твоите неща за строенето. Имам нотариалните актове, подписал съм ги. Не, трябват ми данни там. В смисъл? Ами, трябват ми освен кадастралните номера, ми трябва да видя палитрата ти, какво ще се строи, не съм те питал. Аз това ще се строи там. Ще се строи жилищен комплекс с апартаменти за продан. Добре, ще трябва да взема документите, да знаеш, трябва да се видим да го обсъдиме и асфалт да дойде, ако той ще го строи. Добре. Предлагам скоро да направим един съвет на партията, тъй като официално този месец всичките предизборни обещания бяха изпълнени. Добре. Предлагам да се съберем и да подадем оставка и да свикаме предсрочни избори. Добре, Те са понаправили стабилно колони, психопати. Айде от мен да мине. What? Майка си. Те е катуни, кога ще ги махнеш? Като го построим на път. А то не е. Затам не съм Джамал. Да не виждат дали е ден, дали е нов. Да играят повече. А ето виж. Ех е. Разбрах, че и карти имате. И карти имаме, да. Мога ли да ги видя? Гледай. Ех е. Ех е. Рулетката напълно работеща. Знаеш ли, че е така рулетка, където да търсиш, няма да намериш. И в мислите си да се търсиш, не мога да намериш така без кварт. И е на шанс. Не варам нищо. Не ми казвай, че това са пистани с активейтер рейлове. Не бе, ела да го видиш. Чакай малко. Кове пистани с активейтер рейлове?
То друг начин нямаш как да го направя на шанс. Без квад. Я го пусни да го видя. Е, сега не стана, ама. Обикновено се върти няколко. Ти сега притесни. А, ето. Тоест не залагаш на зелено, освен когато зеленото наближи. Не бе, то може да се върти супер много това. На шанс е всичко. Е, ама... Всяко минаване ти 50-50. Е, да, да. А покера виждал ли си го? Не, не съм. И къде засичаш, къде се пада? Ето го. А, черничкото, ясно. Това е малката маса, тук си само богаташ. Аха. Е, така давам картата на то. Как им даваш картите? Са... Е, тук вътре, обарелите. Добре, я чуй. Седнали сме тук един до друг. Седни там. Е, добре ден. О, ето, вече а, не така, мога да гледам. А така. Вече не мога да гледам. Ех, и после прави така. Още един път. И имам 5 карти. Турям е така. Опа, грешното. Ей, мога се позна да прави едно покерчо, третия от ли си да ги обера бълъците? Ето го. И пак е без кварц, и можеш ли го повярваш? Ево, добър инженер си, няма какво да ти кажа. Къде е костата? Има ли друга маса? Да бе, долу, ама тя не е готова още. Ти какъв си психопат. Това е... Построиш надолу, а не нагоре, бе. Мъстинг. Е, горе е вип ложата, бе. Хората ти в къде е това? Да, тук е вип ложат. Смятам, че единствените хора, които казват на ротативките машинки, са най-долните за рибнияци. Не, верно, аз не съм бил в казино никога. Дай тук, дебелия! Е, тук сега. Тук са за конет. Какво на... А! Е, ти се еба! Ей! Ай, малучко, ти си на минимума. Трябва да си осветиш покрива. Трябва. Ай, тук, силен. Ай, тук ще се надрягат конете, съм го... Съм казал на арманите тераска да ми сложи. Ай, това... За конете. Тераска за конете. Не бе... Да гледат хората как се надбягват, се залагат и на коне, бе. А тук по Фелиндор ли ще се бегат? Да бе, около целия Фелиндор, той е като писта. Абе, всичко ще е тук. Колко фелина ти излезе този парцел? Не, трима човека ги събрахме фелини. Ма, колко беше? Не помна, ти казвам. Няколко хиляди трябва да е бил. Е, да. Толкова е излезло, няколко хиляди. Пак ти казвам, така ротативка е, мислите си не мога да намериш, сам съм я мислил. Добре бе, а и ротативката ли? Да бе. А, не ротативката, а тато. Ролетката. Да, много интересно решение. Не спора. Абе, магаре можеш да ме намериш? Не. Никой не съм виждал да има магаре. Ако намериме магаре някакси, ще направим катър. Катър? Да бе, то мои двете. И съндъчка и броня май може. Катъра ли бе? Да бе. Знаеш каква е темата тук? Каква? Казваш, че Liberforum те... Да, промокод Liberforum. Affiliate Marketing. Тоф, айде. На какво залагаш? Зелено. Аба. Максуин. Мина да е. Сега да видим дали не си е бал, като бара ръчките. Зелено е, what? Та аз мога да го видя от тук, не ме лъжи. Как успя да е беж, бе? Колко време се играх, да. Споко, сега ще ме пуснеш пак да играя. Защото се преява, това не беше честно. Сега ще сложим на верно, червено. Не, честно. Без пари тога. За фе... отвори ма, бе! Ще си ми пуснеш да си цъкна. За фелени ще те пусна, аде. Какви фелени, бе? Фелени. Да ти пукна? Да. Абе, нали от промокод Liberforum имам безплатна врътка, бе? Еми, ти си наеба врътката. О, прави се. Абе, отвори ма, бе.
Аз не вземам позиция, тук ми... Добре, поснима поне! Вратката? Аз ще излезна с лом, това си е моето. Добре, разбирам, ама ще ми дадеш ли вратката? Оф, хуани! Айде! Ама ще е две, защото ти си еба сам, няма да е пет. А, добре. Аде, казвай, кой иска? Червено. Всеки път ли така го пускаш? Да. Отвори ме, пак ти се затворят. Айме, дай, че... Бах ти тъпото казира. Нали, аз ти викам. Ама, няма. Не бе и кучета. Топ казино. Да, да, готино е. Дай, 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 дай